съм Наско Стаменов. Сега ще ви поговоря за една много опасна отрова. Тази отрова има съкратеното наименование DHMO. И тя е много страшно нещо. Тя има навсякъде. Във всяко производство се ползва, да изхвърля се в природата масово. Това кожарска индустрия, това строителство, всичко има DHMO в него. Освен това, това е много опасно вещество. Твърдата му форма води до некроз. Газообразната му форма води до изгаряне. Течната му форма води до задушаване. И освен това, всеки погълнал DHMO в историята на Земята до момента е умирал. Всеки. И сега, какво всъщност е DHMO? DHMO седи за дихайдрожен монооксид или диводороден моноксид, вода. Така, всяко нещо на света има и добра, и лоша страна. И идеята на нас като учени е да покажем и двете страни и да покажем, че нещо, когато може да бъде ползвано за добро, то трябва за добро да бъде ползвано. Благодаря.